Здравейте, скъпи приятели, с вашите въпроси след Гран При на Китай. Едно наистина много интересно класическо състезание, чисто надбягване в скорост и в тактика. Без излишни коментари обаче, направо към вашите въпроси. Първи от тях е на Румен Амилов, който е породен очевидно от някакъв тип полемика в нашия форум относно изпреварването на Фернандо Алонсо срещу Себастиан Фетел, отварянето на задното крило на Фернандо Алонсо в 12-ти завой и така нататък. Много любопитно наистина бе използването на системите DRS по време на цялото Гран При на Китай. Може би на много от вас направи впечатление изключително голямото количество автомобили, които бяха разследвани за това, че използват DRS в зона за жълти знамена. Като цяло, очевидно имаше проблем с работата на системите DRS по време на състезанието в Гран При на Китай. Много интересна е тази тема като цяло, защото трето поредно състезание FIA има проблеми с своята телеметрия и с връзката, която има между рейс-контрола, между управлението на състезанието и всеки един от автомобилите. Тези проблеми са свързани пак с новите електронни системи за управление на формулите, с стандартните EQ системи. И в 12.49 на пистата в Шанхай бе разпространен документ номер 35. Ето го тук. От Чарли Уайтинг, в който екипите бяха предупредени още преди състезанието, че в кокпитите няма да светят жълтата, синята, червената светлина, тъй като има проблем в работата на телеметрията и връзката между рейс-контрола и колите. Това означаваше, че пилотите нямаше да знаят в кой момент от състезанието влизат в жълта зона, в която използването на DRS системите е забранено. От друга страна обаче, тъй като FIA е в състояние да прави така, че колите да не могат да отварят своите DRS системи, пилотите дори да натискат бутоните, те да не активират отварянето на задното крило, трябваше с съобщения от рейс контрола към шефовете на отбори състезателите да бъдат предупреждавани за невъзможност в използването на DRS системите. Самите съобщения от FIA към екипите обаче се бавеха с една минута, както излизането на екрана в прес-центъра се бавеше с една минута. Една минута е страшно много време в Формула 1, така че причината за това пилотите да влизаха в зона с жълти знамена и да активираха своя DRS свободно, бе в невъзможността на FIA да блокира тези системи. Пилотите трябваше само да видят знамената, кой видял, кой не видял. В крайна сметка се получи една истинска неразбория и тя продължава вече трето състезание, защото очевидно има проблеми в работата на DRS системите и тяхното управление от страна на самия рейс контрол. И в тази връзка вероятно са и събитията между Фернандо Алонсо и Себастиан Фетел. Лично аз не видях конкретно ситуацията, в която Фернандо Алонсо да остава с отворено крило и в влизането в самия 13-ти завой. Онова, което мога да кажа пък в пак чисто техническа връзка между работата на DRS системите и управлението на автомобилите е, че при натискане на педала на спирачките би трябвало автоматично задното крило да се затвори. Ако то остане отворено, значи Алонсо не е спрял просто или все още е бил в зоната, която позволява използване на DRS. Факта пък, че FIA изобщо не е повдигнала въпрос за разглеждането на ситуацията, е свързан действително с този технически факт от една страна, че няма как крилото да остане отворено, ако педала на спирачката е бил натиснат, и от друга страна с собствената така
невъзможност на FIA да контролира използването на DRS системите в състезанието в Китай, а и преди това в Малайзия и в Австралия. По принцип, след втората обиколка, FIA дава възможност на всеки един от пилотите да активира DRS системата в своя автомобил, тогава, когато се намира на по-малко от една секунда, при преминаването на зоните за засичане на дистанцията между пилотите, и това е възможно при натискането на бутона от страна на пилота. Ако дистанцията е над една секунда или, примерно, има някаква специфична ситуация на пистата, опасност или поява на сейфти кар, колкото и да натискат състезателите, не би трябвало да работи отварянето на задното им крило. Мисля, че така доста подробно разказах каква е картината в момента с използването на DRS системите. Всеки, който се интересува, би могъл да намери първо в техническия регламент, в точка 8, изискванията към използването на DRS системите от една страна, и второ, да види и самия документ, подписан от Чарли Уайтинг, 14 април, 12.49, документ номер 35 от китайската Гран При. И съм убеден, че така ще получи достатъчно ясна картина за това какво точно можеха и не можеха да правят пилотите по време на последното състезание, специално с системите DRS. Затова и не бяха наказани за нерегламентираното отваряне на крилата тогава, когато имаше жълти знамена, просто защото има бък в самата система на FIA за управление на тази толкова важна система в момента в Формула 1. Следващия въпрос е на Божидар Кадрев, доколкото правилно произнасям фамилията, е свързан с представянето на Кими Райконен в състезанието за Гран При на Китай, и той се интересува защо в екипа решиха да не сменят носа на неговия лотос, при положение, че той бе повреден след инцидента с Серхио Перес и Кими губеше по 2,5 на обиколка, защо не бе наказан и самия Перес. Това, което мога да кажа по този въпрос, е, че наистина крайно интересно е било вероятно калкулирането на случващото се на пистата в екипа на Лотус, защото факта, че носът не бе сменен, означава, че вероятно в тима са преценили, че загубата на време при смяната на носа, която трябва да бъде добавена секунда, 2-3, зависи от бързината на механиците към смяната на четирите гуми на пилота, би довела вероятно, това е лично така мое предположение, би довело вероятно до допълнително натрупване на изоставане на Кими в въпросния стоп, който той трябваше да направи с смяна на носа, а допълнително натрупаното време вероятно щяло да го изведе в трафик. Нещо, което можеше да се отрази още по-негативно от загубата на тези 2,5 на обиколка, които в крайна сметка струваше повредения нос в темпото на Кими Райконен. Самия Кими след финала обясни, че е имал логично нестабилност на предната част, проблеми с управлението на колата и загуба на темпо от факта, че тези трудности в аеродинамичен аспект в натиска на колата в предната част, естествено са се отразили негативно и върху работата на гумите. Що се отнася до Перес, мисля, че ситуацията бе разгледана доста внимателно от комисарите и има много различни гледни точки към поведението на мексиканския пилот. В Макларан, например, вечерта Мартин Уитмарш пък упрекна своя пилот, че е бил прекалено коректен със своите съперници в преките битки, които е имал с тях, не само в Гран При на Китай, но и в предишните състезания. И вероятно Перес би трябвало да бъде по-агресивен още тази седмица в Гран При на Бахрейн. Така че много гледни точки имал към ситуацията. Личното ми мнение беше, че абсолютен състезателен инцидент, в който комисарите съвършено коректно не намериха вина в действията на мексиканеца, нито пък в прекалена агресивност от страна на
Кими Райконен. С това приключваме с тази група от ваши въпроси и се насочваме към следващите.